Само много коварно тук, що се заредил шумите и камъните. Особено камъните. Бомбата къде тръгна? И натам от това. И къде? Гледам, ще го обърне. За какво и толкова далеч? Ще го страх. То ли го френал, ще го обърне, бе. Какво нещо пред да изкрива пак? Дали? О, Цецо почна да мести камъните, он ще мести това. Балкани. Цецо ще мести Балкани. Ой, запенеме тук. Чай, то няма да направим да излезе. Така са годни става лебедка, до гоят цвет ноги. Той няма ли бе така? Те стават те брони там, къде я Това направя. само за готовка. Он е тесен беше мине. Тук тесните минават лесно. Настъпи и задръж, бе. Я да излиза, да изключа, да заключа хъбовете. Какво да правиш? Да заключа хъбовете. Ти не си ги заключил. Не заключи, да ме скачиш само на задния. Бато цар. Ще извадиш ли? Не, они нали са автоматични и такова. Ако сме... верно, твоите бе комбинирани. А. Тики са заключени за постоянно.